Здравейте, милиони фенове на блога. Доста време се каня да направим видео тестове, как ще се получат нещата. И накрая измислих на каква тема да бъде. Това е подаръка, който брат ми направи за рождения ден. Като естествено се очакваше да е някаква простотия. И днес не е такава. Сега ще ви покажа какво точно е това. Както виждате, Moneybox или казва на български куче касичка, или прасенце касичка. Но нека да го отворим да видим всъщност какво е. Първия анбоксинг в блога. Историческо събитие. Така. Аз вече съм го отварял, за да го изтествам. Така че няма да има късане на лентички и рязане на лепенки. Оставим тия неща настрани. Ето я и самата касичка, както разбрахте. Тъй като брат ми е голям геймър, е решил, че ще ми подари нещо подобно. Като наистина е доста интересно като идея. Тук горе са батериите. Два броя стандартни 3 пъти батерийки. Тук е отвора, от който си изпразваме касичката, след като пъхнем монетките. И най-вероятно всеки ще предположи, че това е просто касичка, имитация с игра, да можеш да си играеш когато искаш, просто да си държиш пред вътре, но както виждате в момента тя е включена. Копчето е ново, но не работи. Нищо не се случва на дисплея. И тук идва интересният момент на това как се включва. За целта ще ползваме едно стандартно българско левче, което поставяме в касичката. И както забелязвате, играта тръгва, като тя е напълно функционална. Можем да се местим, можем да стреляме и можем да играем само когато сме пуснали монетка. Имаме левали, имаме животи. Ето сега ще направим така, че да загинем. Дали хубаво се вижда. Ето. За втори път ни застрелват. Още вече май се вижда камерата повече, но ще направим едно клипче от близка дистанция. Само на дисплея. И това е Game Over. Ето сега май се вижда доста по-добре. Може да демонстрираме. Можем да стреляме и да убиваме тия гъди. Така, доста интересен подарък за компютърни хора. Колкото знам е купен от магазините на Pulsar, така че ако имате скоро някой приятел, който е рожденик или за предстоящите коледни празници, може да го изненадате с нещо дребно и доста забавно. Пък и полезно все пак е касичка. Естествено ще покажем, че всъщност може да си извадите и стотинката отвътре. Вярно, е много лесна задача, но ето я. Парите не се губят. И това е като за първо клипче в блога. Надявам се да не е крайно зле. Оп. Така. И това е. Може би скоро ще има и следващи клипчета.
Благодаря.